Емилия Ковачева е обвинена в това, че е нанесва множество силни удари в областта на главата и тялото на детето и че го е задушавала в областта на врата му. Вследствие на ударите бебето получило тежка черепно-мозъчна травма и тежък мозъчен отток. От прокуратурата обяснява, че акушерката е действала с особена жестокост и по особено мъчителен за пеленачето начин. То не е починало благодарение на оказаната спешна медицинска помощ. В обвинителния акт е посочено, че Ковачева е проявила коравосърдечно отношение и ярост и садизъм. Това личало от продължителността на нанесения побой, броя на ударите, тяхната сила и причинените телесни увреждания. 31 свидетели са разпитани по досъдебното производство.